Бонжур, котарачета! Имам нещо ново за вас. И това са новите аромати на най-любимите ми парфем. Да, ако не сте ги виждали, ето сега ги виждате. Изпратиха ми 3 аромата по мой избор, като това са новите им. Време е да ги отворим и да ги пробваме заедно. От нетърпение, разбира се, скъсах опаковката, но както виждате, те винаги са опаковани хубаво, просто няма какво да коментираме. Сега отварям номер 770. Това е реплика на Bitter Peach на Tom Ford парфюма, онзи оранжевият. Нека да го видим. Ще си пръснем на ръката. Хора! Той е брутален. И е много силен, което означава, че ще стои на кожата ви с часове. Между другото, не знам защо още са в моя клип, а не сте отишли да си го купувате, но ваша работа. Сега отваряме номер 937, който е реплика на Paradox на Prada. И ще пръснем на другата ръка. Сега се връщам. Забравих да спомена, че предишният парфюм е унисекс, а този е женски. Пръскаме го. Хора, аз съм дошила оригинала. Той е 1 към 1. Отваряме последният парфюм, който е реплика на Ombre Nomad на Louis Vuitton, номер 773. И него го отваряме по същия начин. Сега се връщам. Пръснах и него, а ти все още си тук. Наистина, човече, не те разбирам. Какво чакаш? Отивай да пазаруваш. И ако искаш да ти кажа кои са моите любими парфюми на парфем, пиши в коментар и ще направя видео. Целувки!